Добро утро! Епизод номер 71 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин е свързана с един разговор, който наскоро имах с един менеджер в една ID компания около това за отговорността за намирането на хора, не само за намирането, а тогава, когато се наемат хора и по една или друга причина хората след една-две седмици напускат, което може да означава няколко неща. Но темата, заглавието, което съм избрал е кой ще живее с тежестта на лошото решение. И заглавието на тази тема искам да ви помогне да го използвате като филтър за това къде стои отговорността при наемането на хора. Естествено, това е за да ви съдейства, за да поемете 100% отговорност за работата си и не просто за това, за да бъде някаква тежест, а точно обратното, за да ви е по-леко. Не по-леко, за да ви е леко, а по-леко, за да може да си вършите по-добре работата. Какво имам предвид? Много менеджери се оплакват от това, че да речем, първо, че няма хора, нали, което абсолютно не е вярно. Хора има, нали, са милиони, колко? 7-8 милиона или 6-7 милиона човека има в България. Така че, нека първо да разбиеме този мит, че няма хора. Хора има, това, което няма е желание, търпение да работите с който и да е. И тук пак се връщам на моята идея да основа така паралелна компания, която ще се занимава със същото, което се занимава тук, но ще събере само хора, които са менеджерите и мислят, че не могат да се справят с нищо и ще направят тая компания по-часовник и дори може би трябва да наеми хора, които са завършили до 8-9 клас, не повече и ще станат брилянтни акаунт менеджери, брилянтни търговци, фасилитатори, каквото и да е. Може би или към края на 2018, 2019, това нещо все повече така започва да ме вълнува, за да покажа, че всъщност единственото нещо, което е необходимо да има в компания, в една компания е добър менеджмент. И всичко останало се нарежда. Менеджерите са в ролята на обучители, в ролята на консултанти, в ролята в някои случаи на бащата и майката. Но тогава това естествено не означава просто да обсебите и да превърнете компанията си в детска градина. Точно обратно, това означава просто да ви е грижа за хората. Да ви е грижа за хората, без да им се бъркате в техния живот, но с грижа да им помагате да израстват. Не само да вършат по-добре да си вършат работата, но и да имат по-качествен живот. Това ми напомня за един документален филм, който гледах за Форд, т.е. по какъв начин Форд създава и спомага всъщност да се промени тотално средната класа в Америка, защото на първо място удвоява заплащането на своите хора, на хората, които работят в самата компания и нещо повече. В един момент той всъщност започва да създава такава структура, в която да им подобри и качеството на живот, т.е. да имат по-добре къщи, да имат по-добре пътища. Общо взето доста. И те нещата естествено са вързани. Тогава, когато се чувства добре в къщи и извън работното си място, тогава може да бъде наистина присъствен, да бъде продуктивен и така нататък. Естествено не казвам, че това е ваша отговорност като менеджер да се грижите. Хората се чувстват добре навсякъде. Това си естествено тяхна отговорност. Но е ваша отговорност да имате възприятието за хората като цялостни личности. Те не са тук просто от 9 до 5 или от 9 до 6 или каквото да ви е работното време. Те си носят своя емоционален багаж и вашата работа е или да им съдействате да работите заедно, или да просто да изисквате. Просто да изисквате и хората, ако са притиснати от обстоятелствата, могат да стигнат до някакъв бърнаут или пък много лесно просто да напуснат. Та, обратно към темата, и тя беше проблем от разговора тогава, когато се наемат хора и те напускат след една-две седмици. Нали? От една страна защо се случва така и как да бъде преодолено, къде е отговорността. И тук менеджерите правят основната грешка и си мислят, че наемането на хора е отговорност на HR отдела.
И това до някъде формално и административно може би е така, но заглавието на този епизод може да ви даде индикация къде е отговорността. Отговорността за наемането, за задържането и за развитието на хората не е в HR отдела. Това много добре трябва да си го да го разберете. И не само да го разберете, но и да сте собственик на това, на тази идея, че формално през HR отдела става наемането, избирането, селекцията и така нататък. И развитието, дори ако щете лидерските програми, в които влизат хората, обученията и така нататък, може би формално става през човешките, през отдел човешки, дори не знам, човешки ресурси, някой човек от отдела да не се обиди, че са ресурси. Ние всички сме, нали, времето ни е ресурси, ние сами сме някакъв ресурс, както и да е HR отделите наобщо казано. Отговорността за наемането, развитието на хората си е ваша, на менеджерите. И самото заглавие може да ви подскаже това. Замислете се, кой, ако, да речем, ако кажете HR са отговорни да ми изпратят, нали, добри хора, те трябва да са преценили, нали, да са минали през някакви тестове, да са минали, да са направили някакъв профил и така нататък, и така нататък. Да са преценили дали този човек наистина е от една страна способен, да са преценили от друга страна дали мотивацията му съвпада и е в унисон с това, което ние имаме като ценности на компанията и така нататък. И казвате, ей, че и тогава, когато се човека бъде нает и напусне след една-две седмици, че, нали, интуитивно казвате, че HR не си е свършил работата, което е абсолютно, абсолютно, нали, глупост ми идва да кажа. И то, но не, в смисъл не, че е абсолютна глупост, а е просто сляпо петно, което вие не си помагате, ако наистина го мислите това и ако го вярвате. Целта на този епизод е точно това, да върнем отговорността при вас. Защото когато се отговорите на въпроса, ако направите грешно, ако някой някъде по веригата направи грешно решение при наемането на хората, кой ще живее с тежестта на това грешно решение? И този човек, който ще живее с тежестта на грешното решение, е отговорен за това решение. Замислете се, дори формално да идват хората от HR отдела, новите хора, те също всъщност са притиснати от това, от вашите заявки, да наемат хора и то да ги наемат бързо, да ги намерят най-добрите за условията, при които вие имате, които най-вероятно не са най-добрите условия, защото винаги има и нещо и повече и повече. Така че тяхната работа не е особено лесна и още по-лесна, и не става по-лесна тогава, когато вие така ги замерате с обвинение, че те не са си свършили работата, когато наймате един човек и той напусне след няколко седмици. Отговорността за наемането е при менеджерите. Това просто трябва да го разберете, за да ви се улесни живота и за да станете по-добри менеджери. Ако не сте сигурни при наемането на някой човек, по-добре, всъщност, нали, тук няма да ви давам готови рецепти, по-добре го наемайте или по-добре не го наемайте. Това си е ваша задача, какъв принцип, защото дори да имате някакъв общ принцип, в зависимост от контекста на по-големия проект, да, нали, дали по-доброто зло в момента е или по-малкото зло е да наймете човек, просто за да наймете човек и след това да му дадете шанс да го развивате или след това го смените, но да имате човек или каквото идея, няма значение. Това е прекалено много фактори зависят, за да ви дам конкретен така съвет. Но основното нещо е, основният съвет, ако може да се каже, че е съвет, е да наистина да посетите, ако щете, да помедитирате с мисълта, че отговорността за наемането е на менеджерите, за качеството на наемането. И много лесно може да видите. И още повече, ако някой от вас, ако отговорността е, наемате човек за екип, който е едно, две, три нива, трябва, кой ще го заболи най-много, ако има грешно решение? Менеджера на някой по-малките екипи. Така че тогава, когато наемате хора, дори тези менеджери да не определят заплати и така нататък, извикайте ги с вас, те да си вземат решението за наймането, защото при тях е отговорността. Две неща накрая,
кое беше най-ценно това видео и по какъв начин ще го използвате. Камера в следващите 5-10 секунди, спредете му на някой, на който мислите, че ще е полезно. Хубав ден и до скоро.